И здравейте, приятели, аз съм Дел и днес ще играем на Pixel Car. Днес ще продължим нашата поредица. Що ми става автоматичното на телефона? Знам защо ми става, нещо ми се подсъди. Да, аз съм. Но... не мога да се справя. Добре, нека да започнем да играем. След този епизод искам да купа билети по колата. Може би по-хубаво нитро. Защото сега приемам на дългия мап. Не мога да карам толкова. А нитрото ми се свърши много бързо. Тази кола вече става доста добра. Надявам се, може би след 4-5 епизода да сме макснали. Може би нещо такова. Но ако искам да максна, да играят турнаменти, защото там се печелят лесни пари. Нещо направя доста светло. Мисля, че още 2 състезания и дигаме следващия левел, което е добре. Може би ще отворим кутия и фалстарт. Не вим с колко, поне с каква скорост тръгвам. 90 км в час. Ми това не е зле. Искам да си купя нова кола, но не знам каква. И в момента няма смисъл, защото нямам реално пари да я апгрейдна. Веднага имам ли пари, купуваме нова кола, да започнем проект по нея. Ще събираме пари с нея. Просто ще ми е по-лесно, като имам вече левел. И да. И ще събирам, ще ми дава повече пари на състезание, така ще ми е доста по-лесно събирането. А не както сега, като ми дава по 6000 на състезание. И то на най-дългия мап. Бе, сега след това състезание дигаме следващия левел. Надявам се да взема кутия, не знам. Не си спомням дали миналия левел вземахме кутия, но се... Надявам да сме, за да може да отворим една. Тия състезания са просто елементарни. Няма как да ни бият тия състезания, ако не пусна гъста без да искам. Който ми се е случило. Защото време като не гледам. Просто не съм добре. Добре, значи на следващия левел ще вземем кутия. И в момента не знам защо влезнах тук. Добре, искам да хода да разгледам раповете. Може би да си купим рап. Нямаме много пари за рап. Добре, може би този за BMW по-скоро. Вижда як. Може би ето този изглежда як, така че нещо влизам тук. Мисля, че едно състезание и ще мога да взема този рап. Не знам дали има смисъл. Но не ми пука, защото 40 000 събират се лесно парите. Нали, до 100 000 малко по-трудно, но... И като в пръв случай например скорост, после просто мога да си легна и просто натискам бутона. Не правя нищо измеряващо. Между другото, как е тръгнало, ще почнем да снимаме на много драг игри. Хем е добре, хем не чак толкова, защото все пак. Това си искам и на други игри да снимам, но
ако почна да снимам толкова много игри и просто някой няма да снимам. По-добре така, примерно 3-4 игри макс. Е перфектно. Направо е да ще дигнем до следващия левел. Ще отворя кутията и кой знае, може ми да даде този раб. Просто на късмет. Колко километър ще дигна? Не знам дали... Така обаче... Може съм дигал 370. Не съм сигурен. Мале, Астон Мартин. Едва ли ще ме бие. Защото колкото е става кола, тя не е толкова бърза. И в реалния живот може горе-долу добре. Обаче тази още в началото направо го сдухах. Опсик. Това видео не знам колко дълго ще стане. Може би 20-25 минутки. До утре съм на училище, може днес и да... В принцип може да стане по-дълго видеото. Сега ще видим. Може даже да кача 2 видеа, защото не спомням кога не качих видео, мисля, че понеделник ли не качих. Един ден не качих видео. Не, понеделник качих, вторник или сряда не качих видео. Затова ще кача днес. Това ще кача днес 2. Опа, малко се забръшни с дърто. Дали ще успея да дигна бот? Не, същата скорост няма значение. Да, получих кутия. В момента имам 61 хиляди, може да си купа по. Но и ми дава рейс, кои. Не пък може би това ще ми хареса, не. Не искам да карам. Време. Да, за парите, защото да купя на повече пари. Оу! Ти си отиваш. Ето това, което го харесах, но... Сега, като имаме пари, мога да разгледам за нещо по-хубаво. Боже, че ако не ми хареса... Ще бъде много тъпчко, така че... Купувам това. Искам да видя колко е. 400 хиляди. Това го продам мога за 59 хиляди. Не. Няма ми стигнат за малко парите. А 2 милиона. Добре. В принцип мога да купа това. Нямам нищо. Но не е нещо, което ми трябва. Даже нещо, което ми намаля скоростта. Добре, това го продам. Това има ли нещо, което струва 500 хиляди? Въпросът е дали това ще е добро за колата ми. Защото може да не е добро за колата ми. Само аз съм се прецакал. Тоест дали ще мога да го продам и да си купа това, но беше го изкувам. Точно това исках. Бредано да става с колата ми. Да не 590. 1500 коня. Добре, да видим едно следение как е така. Добре, ги сложа. Мисля, че това ще ми хареса. Не знам. Би трябвало. Да, горе добре изглежда. Може би ако направя малко по-ниска колата, ще изглежда по-добре. Но може би ще го направя този епизод. Не знам, ще видим.
И с един по-голям спойлер ще е перфектно. Дали ще дигам повече ми? Всеки малко увеличи. Определено да имам повече. С колко са 4 повече? Стой. Ма 33. Все пак. Звучи странно, което малко ме наразни, но няма значение, мога да го слуша. Аз ще го смена скоро. Защото следващото тия мисля, че струва 600 000. Аз почти имам толкова. Нали, ако продам този, ще имам почти 600 000. Без аз мисля, че няма да се мина рекорда, даже няма да стигна до 670. Не до 600, не до 370. Но пристигнах да. И е с една кутийка. Нямам се от нея да ми даде пари. Ще има лево и тогава ще отворя. Ще гледам на всеки епизод да гледам да дигна... Обаках се. Дигна поне по 2-3 левела. Искам до края на... То... Не знам кое ще се бори за край на играта. Защото тук можеш, нали, супер много доста тунингови коли, има доста коли, те постоянно, нали, добавят нови. Ти може да ги тунинговаш по какъвто искаш начин. Не знам дали изобщо има край на играта. Защото ти може да имаш само 6 коли. И технически няма как да си направи всичко наведнъж. Но ще опитам да съм тунинговал поне... Не съм тунинговал всяка кола. Аз се опитам да направя. Ей, поне повече. Имате по тунинговал имам предвид макснати. Не тунинговал имам вътре и отвънка. А не само отвънка. Прямо боя, гуми, джанти, спойлер. Това само. На макснати колкото може повече. За да видим коя е най-бързата кола. Ще им правим, нали, като тестове, коя е най-бързата от всички. И топ 6 колите ще ми останат в гаража. И взех нещо напълно грозно. Взех нещо супер грозно, не напълно грозно. 9000, не като да направя много пари, обаче. Следното е 10 милиона. Малко няма да дава 600 000. Но проблем това ще имам 500 000, така че ще ми трябва 100 000. Трябва бъмпер да купя. Мога да ги махна. В принцип любимото ми е ето това Fortune Kit. Но няма да купувам, защото няма смисъл. Пише Daily Reward, няма нищо. Не. Я втора какво е. Левери, нищо интересно. Може да купиш ли се кредитът за 21... 21... Не пише какво, ама 21... И диаманти. Диаманти не искам. Защото ти може да купиш диаманти. Няма смисъл да си купуваш нещо, което може да спечелиш безплатно. Само ако не искаш кредитът да ти се развие бързо.
Може би епизода ще бъде докато ми купя следващото турбо и стигна до следващия левел. Който се няма да стане едновременно. Или горе едновременно. Ще бъде доста добре. Може би 20 минути ще стане, съм сигурен. Защото няма да стане едновременно, защото е доста трудно събирането на 100 000, особено като получавам по 7000 на състезание. Така че ще трябва да изиграят доста състезания. Може би даже ще дигна 2 лева, кой знае. Не, 2 лева няма да дигна, обаче ще съм примерно на средата на следващия левел да дигна. Може би като стигнем до 50 левел, ще получавам доста пари. Защото може би ще са 48 на 52 или нещо от този сорт. Не знам. Ще ми платна малко да преграят гумите. Горе вършим, докато си поръчах волан и да крил Motorfest. Това в принцип волана си го поръчах. Но ние дали имаме един волан, обаче той става само за четвърка, защото взимахме преди да излезне петицата. И в момента поръчахме волан. Поръчах волан, който да става за петица. Така че ще мога игра Gran Turismo. И нали няма да може да виждате, мога да ви снимам ако искате. Но само ако искате, иначе не бих снимал. И също с него си поръчах и да крия Motorfest. Като аз съм играл, но нали я нямам. Те пуснаха нали безплатно да може да играеш 5 часа или 10 беше. Не знам, си спомням. Хареса ми и якото е, че може да си прехвърля колите от Накрил 2 в Накрил Motorfest, така ще имам коли. Само брат ми няма да може да играе с мен, ще трябва да си играе сам, но не като да ми пука, на мен ми хареса да игра. Добре, сега отключих си крейт. И имам 150 хиляди. Може би ще ми даде нещо от крейта, който ще струва. И мисля, че това не струва нищо особено. Не мисля, че е скъпо изобщо. Връщам си думите назад. Добре, в момента, ако го продам това, ще ми трябва супер. Ма чакай малко. Използвам всички тия. Добре, ще разгледам нещо, което може би не използвам. Не, явно ще изиграя състезание. То 2 състезания ще ми трябва. Надявам се когато ми стане малко по-бързо от сега и да спре да звучи като малко бебенце, който реве. Като циврик. Че това е от турбото, което служи. Но не знам защо вие така, то се едно счупено. Мисля, че не са 62. Не. Това изглеждаше като 162. Добре, просто не знам. Вечерим в момента по 9000. Това е доста хубаво.
В момента пари си изкарат доста по-лесно. Тук е буквално печелих от 7000. Сега печеля от 9. Не печелих точно 7000. И разбира се, фал старт. Точно абсолютно се знае което ми трябва. Турбочарджера ще бъде... Турбото ще бъде най-трудно за максане, защото 10 милиона так не се изкарват лесно. Аз превъртявам километража вече. Карам се само с 20 км в час. Много най-добро време. Добре, що? Чао. Това е само с едно пси повече и тежи повече. Може би не беше наемната идея да... Доста по-хубаво. Повече доволно по-скъпо. Надявам се с това, когато ми не стане по-бързо. Изменото беше 391, сега с това ще е 601. И е повече конски сили. По-добре е. Тежи малко повече, но не мисля, че това ще прави много голяма разлика. И да, това ще бъде този епизод. Надявам се ви е харесал. Бай и до следващия път.